Здравейте, приятели, абонати и гости на нашия канал «Хайде да плетем заедно». Днес ще ви запозная с изработката на това модел четирлъчки. И преди да започнем, който не се е абонирал за нашия канал, нека да го направи, като натисне бутона Subscribe или абонамент, по един лайк и камбанката, за да следите всяко наше следващо ново видео. За изработката на това модел четирлъчки аз съм използвала прежда Нако Бонбон Класик, която е със следните параметри: 100 грама, 200 метра, 100% акрил. Ще плета с обръч, който е 3,5 мм и 80 см му е дължината. Номерът, който ще плетем днес, ще е номер 37-38, а бринките, на които ще започнем, ще са 3 на брой. Нанизваме нашите 3 бринки последния начин. Имаме вече една. Две. Три бринки. Обръщаме. И започваме да плетем последния начин. Първа бринка я вземаме. Намятаме. Следващата бримка плетем в опаково, отново намятаме и последната, третата, я плетем в лицево. Обръщаме и сега наметката ще изплетем в опаково, като я преплетем. Значи, ето така ще я вземем. Изплитаме я в опаково, намятаме. Тази втора бринка я плетем в лицево, отново намятаме и тази наметка я взимаме в опаково, като я приплитаме. При вземането последната си я изплитаме в лицево. И сега обръщаме вече за трети ред и правим следното нещо. Този го вземаме, този си го изплитаме в лицево, защото си е лицев. Тази наметка, както ви казах, я изплитаме в опаково, отново намятаме, средната вече от тази страна е опакова, намятаме, наметката отново в опаково, тази си е лицева и последната също. Обръщаме и следваме бринките както са. Тази я вземаме,
Тази е опакова. Тази идва вече лицева. Стигаме до наметката. Нея си я вземаме в опаково. Отново намятаме. Това е средната наша бринка. Нея си я изплитаме в лицево. Отново намятаме. И отново наметката я изплитаме в опакова. Тази ни е лицева. Тази ни идва опакова. И тази ни е лицева. Отново обръщаме. И отново плетем така, както ви показах. Ето този вече ни е лицев. Него си го вземаме в лицево. Този ни е опаков. Този ни е лицев. Наметката я вземаме в опаково. Значи би трябвало вече да разбрахте, че досега всички наметки се вземат в опаково. Нова наметка. Средната бримка е в опаково. Отново наметка. Следващата наметка я вземаме в опаково. Този ни е лицев. Този ни върви опаков. Този ни е лицев. И последния е лицев. Отново обръщаме и правиме абсолютно същото, което ви казах. Ще запомните сам, че наметките се правят от двете страни на средният лицев. Така ще правите, докато бримките станат 51 на брой. Ето какво се получи до тук. И продължаваме, докато направим нашите 51 бримки, като си следваме бримките в лицево и в опаково. Отново ви повтарям, наметките са ни само в опаково, като ги приплитаме. Стигаме до наметката. Отново ви показвам. Взимаме я в опаково, но след като я преплетем. Отново наметка. В момента средния е опаков. От опаковата страна наметка. Тази си я взимаме в опаково. И продължаваме да си следим бримките, както са. След като направите вашите 51 бримки, ще ви кажа какво друго трябва да се направи. И сега започваме да броим, за да не пропуснем бримките и да ги направим в повече. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. С наметката стават 25. Изплитаме средния вече без да намятаме. И от тук става 25, значи общо имаме вече 51 бримки. Продължаваме си, докато завършим реда. Обръщаме на лицевата страна и ние имаме нашите 51 бримки. След като направихме нашите 51 бримки, вече сме на лицевата страна и сега ще разделим бримките последния начин. Плетем лицево-опаково 18 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 бринки. Слагаме си един ограничител и започваме да броим 15 бринки. По същия начин, лицево-опаково. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 бринки. 15-та ще я вземете само така, за да ви обясня в средата какво се получава. В средата ще ви се получат 3 лицеви бринки. Това няма да ви притеснява. И сега, 15-та, която я взехме така и не я изплетохме, с първата от нашите 18 ще ги вземеме 2 в 1. Но, като следваме лицевата бринка, значи в лицево, обръщаме, плетем си бринките както са, лицево, опаково, в средата ще се получат от тази страна 3 опакови, от опаковата страна, от лицевата са 3 лицеви.
15-та бримка освобождаваме вече ограничителя и първата от 18-те на опаковата страна ще ги вземем в опаков. И веднага обръщаме. И отново плетем си бримките както са. Ето ги трите лицеви на лицевата страна. Стигаме до 15-та бримка и първата от страничните ги взимаме отново в лицево 2 в 1. И отново ние ще обърнем на другата страна. Това ще правим докато нулираме бримките от двете страни. На мен ми остава още една бримка. И нулирвам изцяло бримките. И от двете страни. Така, сега ще ви покажа какво се получи. Ето го, от лицевата страна, отгоре. Ето и от долната страна. И сега, както сме вече нулирали от двете страни бримките, на нас ни предстои да извадим допълнителни бримки от тази и от тази страна. Вземаме тази последната, нулирваме и започваме да вадим другите допълнителни бримки. Последния начин. Една. Две. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 бримки. Обръщаме и плетем от тук до тук в опаков. До края на ръда. Изплетохме в опаково до този край. Ще издърпаме малко иглата и започваме от тази страна да вадим нашите други 13 бринки. Вадим ги последния начин. Една.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 бринки. След като извадим и тези бринки, обръщаме и започваме да плетем нашите опакови редове от жартиерната плетка, които ще са 19 на брой. Сега ще ви ги покажа. Започваме тези редове и те ще са 19 на брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 реда. След като ги направите, ще ви кажа какво друго ще трябва да се направи. Аз направих моите 19 опакови редове от жартиерната плетка. Сега ще ги преброим отново с вас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 реда. На опаковата страна сме и сега ще засечем. Последния начин. Това ще правим до края на реда. Аз завършвам моето засичане. Това ми е последната бримка. Взимаме я. Изтегляме. Срязваме конеца. Освобождаваме обръча. Нашето търваче е вече готово изплетено. Остава само да зашием, след като обърнем на опаковата страна. Нанизали сме си игла и започваме да шием последния начин.
И сега оставете колкото дупчица, колкото да влезе вашия пръст вътре и започвате последния начин. Да обикаляте около нея. След като обиколихме, издърпваме. Хубаво. Вижте какво се получава. Ще направим още един-два бода. Ето вижте от лицевата страна как се получи. Обръщаме нашето търлъче и този конец с една кукичка ще го вмъкнеме вътре от външната страна, от вътрешната страна на бримките. Взимате си кукичката и, както ви казах, този конец ще си го вмъкнете от вътрешната страна в самите бримки. Изрязвате долу ниско. И нашето търличе е вече готово. Ето ги нашите търлъчки, вече са завършени. С вас изплетохме днес този прекрасен модел. Бърз и много лесен и много красив. До нови срещи, скъпи приятели!